Здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм Кристиан и днес ще чекаме паркур мод втори епизод. Първи епизод доста се изнервихме. По-скоро аз се изнервих, защото можах да мина един тъп паркур, който е толкова лесен. И да, нека да започваме с левел 2, който беше предишния път. Така, спринтака, мадафака. Това го минаваме без проблеми, това го минаваме без проблеми. И дали от първия път ще го минеме. Не се знае, но не го минаваме. Умираме. Така. Газ. Така. Паркур определено си е труден на телефон. И то много. Гледайте. Гледайте, аз не мога да го прескоча това. Тая врата прецака всичко. Ще и да се засили да скоча. Много съм тъп. Така, да продължаваме. Добре, засай, добре. Твърде много добре те казах, бе, проклех си, фак. Така. Пак повтарям, брат, трябва да се сложи чекпоинти. Това паркур е специално за телефона, ама това пичага сигурно не знае, че на телефон е по-трудно, отколкото на компютър. И на него като той си вика, то е лесен паркура, така че нека да си го минава. Като нищо, той си е лесен паркура, нали? Направо гледате. И така, нека да продължаваме към... Не, за малко да падна, така. Скок! Толкова ли не мога да мина един лесен паркур, бе? Да, тук го минаваме. Тук го минаваме, тук не го минаваме. Както винаги сега ще се провалиме. Както си знаех. Просто няма смисъл, хора. Аз съм такъв нуб на телефона. Ама нали искам да снимам такива епизодчета на телефона, защото е по-яко. В смисъл не, че е по-яко, ама викам да я си направя едно каналче на телефона. Да, хора, просто съм много тъп. Не мога да мина един лесен паркур. Аз съм нуб. И така да продължаваме с провалите. Май вече знам как да скачам, хора. Трябва от тръба. Трябва от тръба да скачаме, бе. Ето, гледайте. Фак! Провалихме се. Тъпо е без чекпоинти. И то много тъпо без чекпоинти. По дяволите. Хоп! Знаете ли какво? Аз съм кралят на нубовете. Гледайте. Сега тук ще падна. И тук ще се усира като тапак. Ето, гледайте. Какво е?
казах? Какво ви казах, хора? Мани му да стигнем до левел 3. Хе-хе. Пак направи го по-хард. Не, че то не си е хард. Добре, тук така. Тук цак, цак, чак, цак, цак. Тук скачваме в последния момент. Fuck off. По-добре още няколко пъти се пробваме и спираме епизода за са хора. Явно, че ще има трети епизод. Fuck off! Няма да го мина 100%. Сега тук на финала и ще се проваля объж. Преминаваме към трети левел, хора. Юпи! Трети левел. Тичам към него. Това е левел 4, викам. Честно да ви кажа, щях да си тресна телефона в крака. Ако не ми беше отворена вратата. Добре, пробваме ще още малко. И спинаме за сега епизода. Така. Скок! Фак! Поне минахме още един левел. Към левел 3 се насочихме. Това е напредналост. Голям съм нуб! Иска да отивам на първо ниво. Неп. Не желая пак на първо ниво.
И добре, това как да го направя сега? Бота пак влезна в пълното. Добре, пробваме се още два пъти хора и спираме епизода за са. Крайне. Бързо, не го... Хелп! Да, точно само ще ми спиш, че не ме не. Добре, хора, това ми се гледа за този епизод. Ако ви харесва, поставете лайк и се абонирайте. До скоро!